Пускаме запис. Здравейте на всички, аз съм Edgy Nuke и днес за вас ще коментирам играта между Secret и EG. Добре дошли на всички на стрима, добре дошли на всички в YouTube видеото, в този чудесен запис. Това, което ще видим е първата игра от петия ден на груповата фаза на Dota 2 Asia Championships. На този етап нещата изглеждат както следва. Team Secret 13-0, EG 10-2, Vici Gaming 10-2, Big God 9-4 и Na'Vi 9-5. Това са петте отбора, които си осигуриха участие в Winner Bracket схемата на плейофната фаза на Dota 2 Asia Championships. Можем да кажем със сигурност, че това са петте най-добри отбора в света. Това, което успяха да постигнат в тази групова фаза. Не знайно как Na'Vi са се наредили на пето място. Успели са да стигнат до там горе. Съзнанието не ми го побира. Така, но няма значение, се насочваме към... Na'Vi са класен и силен отбор. Те не са TI3 антики. Така. Team Secret срещу EG, дългоочакваното дерби, невероятният сблъсък между двата отбора ще бъде изключително така предизвикателство да коментирам в 6 сутринта. И съм абсолютно сигурен, че всеки гледащ този матч ще се събуди изключително бързо с първите... Така, първи отигравания от самата игра. А ето го и фулскрина за вас, драй приятели. Сега драфт фаза сме. Може да си позволим малко така повече така фриволности. А да се така насочим към самия пик. Shadowfiend и Chen за Team Secret. Shadowfiend е героя, който Артизи абюзва в последните няколко игри, които Secret правят. Доста често го виждаме на тая мид линия с него. Това си му е в общи линии любимата позиция. Чен пък ще видим за... Мисля, че Пъпи го играеше. Ще видим как ще се справи той в джунглата, пък и Witch Doctor за EG. Само да ви попитам, приятели, всичко наред ли е със стрима, добре ли се чуват нещата, играта добре ли се чува, да не би гласът ми да е малко по-шумен, по-силен. Винаги имам проблем с настройката на тия неща и никога една настройка не върши работа за всички стримове, всеки път се налага да ги променям, затова и имам нужда от вашата помощ да ми кажете. Течетох една много интересна тема. За Team Secret и това колко добре се справят в момента. Въпроса на конкретната, нали, тема ставаше въпрос за това какво в Secret правят добре? И защо се справят толкова добре в игрите, които правят и защо са 13-0 по дяволите? Няма ли кой да им вземе една игра? И така с общо съгласие отговорът беше, че Team Secret просто използват картата и ресурсите, които предлага тя на 100%. Просто във всеки един момент, във всяка една линия, където може да се акумулира някакъв фарм, се намира някой от така, играчите на Secret и се бори за това да получи по-добра по-добро положение в самата игра.
по-добри айтеми, по-добър експириенс от противникови отбор и в общи линии с това предимство да успеят да пробият по време на мид и лейт гейма. Имаха няколко фрапантни случки Team Secret, но да не говорим за тая 2-3 игра, която се случи онзи ден. Lina. Виждаме и Лина. Трети пик за Team Secret. Troll Warlord за EG. Вече имаме малко по-консистентно в пика. Можем да почнем да коментираме разни работи. Банна ти са Лян, Vengeful Spirit като първи два бана, което изключително ме така радва. Тя два саппорта като че ли доста сериозно се наложиха в последните няколко дни, определено както Лиана с великолепния си крат контрол, така и Vengeful Spirit-а си с доста разнообразния си ability kit. Намериха място в support спотовете на всички отбори. Имаме банове на Axe и Enigma, много сериозни крат контролери и тимфайтери от TG. Не искат Team Secret да имат като цяло добър тимфайт и си имат джунгла. Джунгла като че ли ги подтикват да играят малко по early game. Всичките тези три героя всъщност, първите, които са баннати от EG, са герои, които изключително силно доминират в в мидгейма. Axe, Enigma, Broodmother. Така че премахват тези неприятни герои за тях. Broodmother особено не съм виждал Зай да го играе скоро, но може би за него ще видим точно този Bristleback, който виждам в момента. Изключително така високо цени Bristleback Зай. Това е като че ли единственият герой, който играе в последно време. И защо не, след като му се получава толкова добре. Queen of Pain за EG, за Сумаил, и ще видим стандартния стендоф на мидлейна. Shadow Fiend срещу Queen of Pain. Ще е много красиво и ще, ако и двамата са такива гении, за каквито ги мислим всички ние, и за каквито ги мислят всички, ще станем свидетели на един невероятен сблъсък. Отново този Troll Warlord намира място в един от композишените. Виждаме банто, между прочим, на Бейн. Доста коварен герой е този Бейн. Troll Warlord така доби така популярност, че започнахме remaining. Да го виждаме и така 5 seconds remaining. В пикове от рода на Уиспи, ще обясня какво имам предвид. По принцип Troll Warlord се пикваше преди с някакъв замисъл, с някаква композиция. Често беше с Баратрум, The Spirit Breaker. Често го бяхме виждали и с други атак демидж керита, които така имат нужда от този буст на атак спида от Troll Warlord. В момента просто го виждаме като просто солиден пик. Troll Warlord с своя сейф лейнинг, с така много добрия си мидгейм, нюкове, пушинг потенциал, е изключително силен герой за EG. Crystal Maiden е последният им избор и Nyx Assassin за Team Secret. Изключително интересни композиции и за двата отбора. Изключително интересни. Да видим как ще ги разиграят. Но Чен и Лина ще бъдат, може би, спорта за Team Secret. Определено това е най-резонно. Nyx Assassin ще бъде
в кор позиция, което ще е направо феноменално. Никс Асина по принцип го слага доста често Ten seconds remaining. на свободна линия, на соло линия, Five с seconds цел remaining. колкото се може по-бързо да получи той своя 6 лева и виждаме първата изненада. S4 на Бисълбек. Честито. Определено Secret искаха да направят тук някакъв mind game спрямо EG и може би успяха. И така, драги зрители, това е играта между EG и Secret. Стартовата игра, с която ще започнем този край на груповата фаза. Ден 5 е и EG и Secret са готови да имат голямо удоволствие. И двата отбора се намират в Дар джунглата вече. Виждаме отбора на EG, стремглаво се е насочил към S4. Най-близкият играч от страна на Secret. Все още не виждаме никакви скилове за него, но със сигурност ще видим изключително бърз стън, ако и се намерят в непосредствена близост до този Никс Асасин. Слапнате. Брисовек с Зай. Виждате го. Явно просто са искали да заблудят от начало Иджи, да разпределят грешно своите съотборници. И така, след стендофа в началото на тази игра е време и да представим двата отбора. Фир, изключително така хлъзгав и сузист, се насочва към тази долна линия. Aoi 2000 с Crystal Maiden ще му съпортва. Сумаил ще видим за мидлейна с Акаша и двойна линия горе Universe PPD. Ще видим двойна линия и горе от отбора на Secret S4 с Никс Асасина и Куроки с Лина ще бъдат в тази линия. Пъпи с Чен ще бъде в джунглата. На мид линията ще видим Артизи. Започват да валят веднага резове. Сумио трябва да внимава на 200 хиляди, 20, да така 30%. Aoi 2000 с така напредничава игра. О, боже мой, какво правиш? Артизи. What is you doing, Artizi, my friend? Много назад върнахме, май ми се стори. Много напред върнахме, ми се струва. Хайде да видим, искам да видя фусбола. Поне веднъж. Аз сумил тук се решил да се прави на агресивен. Артизи му шляпна от ваша мара и това е. Така. И долу ще видим заедно Брисълбак. В крайна сметка линиите са разпределени доста. О, Сумаил отново понася адски много демидж. Не е му възможно на този етап с тия скилове, които има, да направи кой знае какво срещу Shadow Fiend-а. Въпреки че е на 118 хелт Артизи, той има своята бутилка, може да използва когато си пожелае. О, PPD, колко си сники! PPD, колко си сники! Ще успее ли? О, с такъв страхотен динай от страна на PPD. Много добра работа. Та, по принцип, трола не би трябвало да има проблем срещу близ обект на тази линия. Има така достатъчна бързина. Огоре ще видим стън от Китар Канкрера. Юниверс поднася много демидж. Ще успее ли да спаси своя живот? Да, прави го. Много добра работа от Пъпи, помежду впрочем, който продължава да си фарми и да прави това, което е нужно, докато използва своите крипчета, за да помага на линиите. И определено горе стъна върху Universe, стънчейна, беше изключително опасен за неговия живот. Така. Долфир, определено така се справя добре, взе първото място по лесни хитове в момента. Артизи, един рез! Ще бъде достатъчен. Топлината S4. У нас е доста демидж. Стан обаче от страна на Куроки. Отличен опит. Трябва да ви кажа, че така си се изисква
относително така добра игра и постоянна игра с Лина, за да можеш да свикнеш на нейния Light Strike Array. Доста така често съм виждал и професионални играчи, които да взимат Лина просто заради огромната й сила. Но след това просто изглежда, че не могат да се справят с или не са свикнали с нейния стън и почват да го мислят в проигри. Не може да си послужиш такова нещо на последния ден от груповата фаза, въпреки че Secret вече са класирани. Едва ли биха желали да развалят перфектния си стрик до сега. О, на мид, Артизи ще бъде сломан с Frost Nova. Ауи 2000, ще има ли Frostbite върху Артизи? Да, прави, обаче резвето от нас. Ауи 2000 ще бъде намерен. Крайна сметка с този Scream of Pain. Пъпи! Вау! Те са вярата на Ауи 2000 и това ще бъде много строна, много силна вяра. Силна вяра. През това време... Уоу! PPD и Universe успяли да вземат кил върху Куроки, но върху... Да, точно така, върху Куроки. Изключително така динамично се развива началото на тази игра. Най-така спокойната линия е тази между Фир и Зай. Спокойно си фармят, те с 18 лес хит има Зай, 27 Фир. Определено факта, че Фир има предимството на рейнджа в тази линия, означава, че той има по-така приличен шанс за взимане на фарм, има по-приличен шанс за харасване на Зай. Пък и винаги шанса Ауи 2000 да се притече на помощ е в съзнанието на Бристлбека, така че внимава, той играе така малко по-дефанзивно и двамата обаче са събрали своите бутуши. Ако Роки е изключително наблизо, ето го стъна върху Фир, изключително много демидж върху този Тролуард, но той не се отказва, почва да нанася демидж върху Роки, това ще бъде кил върху линията, това ще бъде кил върху Бристлбека. На 39,000 се спасява Фир, който в крайна сметка просто му пораснаха много сериозни топки в този момент и се така кила върху двамата му опоненти. Тор Тешен от Куроки не се отплати за Secret и Иджи в момента водят с 4-1 в началото на играта. По-добър старт от това, здраве му кажи. Не се кой знае колко впечатляващи графиките на този етап. Обаче EG така ще хванат пъпи доста лесно на тази баунти руна. 6-та минута е, трябваше да очакват пъпи, че ще има така някой в непосредствена близост там. Нямаше възможност да избяга. Фирдол сериозно харасва Бристлбека, който вече още повече се е силва в своята черупка. На мид виждаме Сумил вече 7-ми левел. Максимизираме своя Scream of Pain. Артизи пък е 6-ти, един по-малко. Като както Некромастерито, така и Shadow резовете му са на трето ниво. Universe и PPD, 5-то и 4-то. Имат телепортите, ако се наложи някъде да правят ротейшън и да помагат на свои съотборници. Ауи 2000 така показва завидни умения с своя Crystal Maiden, като това не е един от много популярните пикове в метата в момента. Това определено е нестандартен пик, но е определено също така е пик, който изключително много ми харесва. Даже имам сет за Crystal Maiden, толкова ми харесва, много е як човек. В крайна сметка обаче S4 все още не е започнал своя ром. Така че определено ще разчитат на него Secret, за да се завърнат в играта. Притежава той Arcane Botushi, така че ще има добра възможност да го направи, когато пожелая. Ауи 2000 помежду впрочем. Има 15 last hit на този етап. Изключително добра работа от негова страна за така петица сапорт. О, Фир ще тръгне да бяга за шворка сапорт. Трябва да бяга той, обаче Зай не е хванал много здраво и нанася демиджа върху Фир. Той използва своите бясни братви и успява да се
Sky се казваше. Не, Whirling Axis. Въртяш се обаче Universal и 2000 там. Ще има стън, както и Frostbite върху него. Но S4 е на лице. Стън върху двама, невероятно добър стън от S4. Ще вземе и Aoi 2000. Още един удар ще трябва върху него. Малко мисля в момента заради Whirling Death, обаче ще успее ли да се спаси? Не, няма да го направи, обаче PPD също е там, пада S4. Куроки с невероятен така стън се обръща и започва на се демиджа, но не беше просто достатъчен. 8 минута и 45 секунда, дами и господа. Не мога да ви обясня колко съм хайпен за тази игра. Още от началото Secret започнаха с агресията. Иджи обаче не поддадоха и даже в момента водят с цели 5 кила. Няма и 10-та минута. Разликата в Experience и Network-та е почти незначителна, но начинът по който започваш играта определено ще повлияе на начинът по който ще завърши тя. Да обърнем внимание обаче на двата композишена и да отбележим, че EG в интересен сината имат много добър teamfight composition. Малко така кекави герои, 4 intelligence и един agility герой имат те, но определено ако успеят да нанесат добрия контрол с парализинг каскове с Dream Coil от пък, демиджа, който могат да нанесат за отрицателно време с Queen of Pain и Crystal Maiden, можете да сте сигурни, че е унищожителен. Aoi 2000 вече и с точка в своя ултимат. Артизи ще бъде ли намерен там от PPD Сумаил? Изключително бързо ще успеят да вземат те бодлият Shadow Fiend. И го правят отново и отново и отново и отново. Нямат просто секрет, нужната информация, за да се защитат от набезите. От набезите на EG. Та, наскоро имаше промени малко по ултимата на Crystal Maiden. Беше му разширен малко обсега. Обсега също така на Frost Nova ударите, които се получават в самия Freezing Field. Беше така увеличен, така че демиджа също и за първи път виждаме Crystal Maiden. Интересен факт е, че Crystal Maiden и Лина са от двата противникови отбора, магиосницата на огъня и магиосницата на леда. Това вече се превърна не само в епичен двубой от Dota 2 сцената, а и в някаква роднинска битка между тия две матами. Те всъщност са сестри в самата игра, това е историята. Много интересно е, трябва някой път да се зачетете в тия историите, но отборът на Secret пък има доста така танки фронтови лейн в лицето на този Зай с неговия Бристлбек. Има нужда той обаче от повече левели, има нужда и от малко айтеми. Слаба е ракията при него на този етап. Беше и доста сериозно така шътдаун в началото. Да видим какви са киловете на този етап. 3-0 има Universe, 3-1 е Сумаил. Зай една отдолу на схемата с 0-2. Изключително така неприятно за него. Виждаме обаче, че той е на така много добра. Ама забавно ми е. Райдер, спри да разпространяваш лъжи за мене, защото да не кажа аз какви неща съм чувал за тебе. Знам много подли измами за тебе. Не ми предизвиквай. Така, виждаме опит от страна Secret да се завърнат в играта. Смок, Рошан, но EG изключително близо. В случая Aoi 2000 не беха много така коректни тези резове. Обаче демиджа там е много сериозен. Трябва да се енгейджат. Secret не го правят, обаче Zai танк в фронтовия лейн
невероятен Deadlord от PPD. Full duration, full duration. Ще убие ли Артизи? Да, прави го. Обаче Зай на нива демиджа на PPD. Пъпи и Зай в хвата линия. Изключително сериозен демидж по нас е те отзад. Това, че S4 трябваше да се справя с Сумаил, който просто реши да бъде малко по-агресивен. Върнат е в базата Зай след невероятно така спасяване от страна на Пъпи. Беше хванан в Frostbite Town определено и другата част от Тижи щеше лесно да го набара. И виждаме тук в Fight Recap цялата красота на предишната битка. Две умирани от страна на Secret, едно от страна на EG и Disengage. Определено EG с всяка изминала минута получават много, много по-добро много по-добра позиция на самата карта. Все още не са превърнали своя кил актив в обжективи, нито Рош, нито Тауари са паднали от страната на Secret. А и за това разликата между двата отбора не е чак толкова голяма, но в последствие, когато придобият малко повече сила и малко повече самочувствие, EG ще започнат да пушват и линии. Имат все пак този трол, няма да им изключително трудно да пушват. Но Зай се здобива с този Vanguard, благодарение на Puppy. Тук трябваше да пише Powered by Puppy или Puppy Trademark, нещо от сорта, защото ако не беше този така телепорт в базата от негова страна, тества му вярата. И той повярва и се върна в базата си. Смолк от страна EG. Пък, които също се насочват към Рошен малко, така трябва да са подозрителни в момента Secret. Дали ще се насочат и те натам? Знаете, анимациите се виждат, но няма нямат просто представа какво се случва. Рошена вече е на 500 хилт и ще попадне в Fear. Изключително, изключително добър работа от тяхна страна. Зай се притича там, просто решава да тества нещата, да види как са. И доста дълбоко решава да влезе, обръща гръб. Четвърти лева при Събак, обаче е достатъчен, за да обезкуражи и най-големите поражли. О, S4 там вече и Blink Dagger за него. Успя да хване отново с два стън двама, което е направо изключително добра работа за S4. Така, три невероятна геометрия. В неговата глава нещата просто изглеждат пълно така просто. Значи това са трите точки, едната съм аз, другите две са моите противници. Как да ги нареда една така до друга, така че да ги да им изкова един стъм. Как си трябва. Ще пушната тук Secret. Първата кула в играта. Горе обаче Sumail и Universe ще се налеят на тия единицата на Secret. И това ще бъде трети свен, ако Secret не желаят да защитят. Имат те и своят глиф. Използване той. Малко се респектира като че ли Sumail да стана малко по-назад. Но Таура е на много така... стъм върху Universe унищожене. Много така добра работа от S4. Нямаше и възможност за Illumination Orb пъка. През това време обаче Fear на мидлейна не успя да вземе тази кула. И тя вече не е проблем за EG. Започнаха да падат и кули. Знаете, началото на мидгейма е, а двата отбора вече са жадни за победата. Да видим Артизи. Доста близо е той до своя ЕУ Scepter of Divinity, S4 с Blink Dagger, Kuroki. Има Urn of Shadows. Интересно ми е как ще изиграе Kuroki тази лина. Голяма част от причината, поради която е пикван този герой, е възможността ултиматът и да минава през BKB. Това е един от главните проблеми ми на Troll Warlord-а. Не става просто не безпощаден в общи линии, когато се достигне до този етап Fear да се здобие със своето BKB. А Secret имат приличен crowd control. Имат стън от S4, имат стън от линията, имат Slow Chain, имат
доста неща, за които си заслужава да си направиш BKB, но не и на толкова силни неща, че да наложат изключително бърз ръч на този айтем. Фир виждаме, че се е насочил към тази Санджан Тяша. Хемов Доминатор в неговият инвентар. Юниверс пушва горе линията, а EG са вече в офанзивна позиция. Знаят, че са в... имат по-добрата така позиция на момента. За момента и ще пушват и ще натискат своя момент, докато не го пречупят. Ел Сетър of Divinity за Артизи, който е изключително далеч от своя отбор. Долу се намира той. Пада тази тир. Две клъста от страна на Китар Конкърър. Ето го и Артизи, че не се демидж върху PPD. Резовете къде са? Дигат се директно във въздуха след колко са от фир. Обаче ще се завръща в битката от имат от негова страна и покосява Иджи от тази тир 2 кула. Това беше краха на злите гени. Ще успеят да настигнат Юниверс отзад фир. И неговия тегис няма да помогне в случая. Ау и тотазен това, че с ултимат покосене през откритката. Team Life. Team Life на цената на Артизи. Плащам всеки ден. Даже и ресто ще ми остане. В крайна сметка обаче EG дават тази Tier 2 кула. Но така решителната победа на Secret. Само погледнете. Не е ли красиво? Нещо такова изразено чрез нещо толкова тривиално, като една линия просто надолу. Падаща стремглаво, да. Зай вече се доби с Black King Bar след своя Vanguard. Доста по-труден таргет ще стане той за EG, които изключително много разчитат на тези Black King Bar-ове. Определено фокуса на Secret ще бъде върху този така важен айтем. Не. Очаквам и Артизи да се забави, кой знае колко много с така, този Black King Barrel в своя инвентар. На този етап ЕУА му върши добра работа за Ocean Amera. Тук Юниверс S4, директно стан от Куроки и унищожен! Унищожен! Куроки! Фаната обаче там, Маледик върху него, знае, че бягството е безсмислено. PPD обаче не го мисли това за сериозно и продължаваше да бяга дори когато Зай начеше полката. Ауи тотазен тупаницата от Тоа Рампедж, обаче с невероятен фростбайт трябва да бяга Ауи, ако още един път пръсне Зай ще да го убие и с просто общи усилия. EG успяват да се спрат и да излезат от този тимфайт, от този скирмиш. Даже и напред, въпреки размяната на двата кила. Артизи, 1400 голд в неговия трезор. Да видим с какво ще се здобие той. Имаме за пъпи, помежду прочим, супер хилинг билда. Както знаете, механизъм, Hand of God. И всеки е доволен. Всеки от Secret поне. Имаме тук един куриер. Я, много интересно, какво е това? Orbital Decay. Brisk Bridges Beige. Добре. Fear. Здобил се вече с Санчен Тяша. Но от своя страна този Митрил Хамър ме така кара да си мисля, че следващият айтем ще бъде BKB. Може би Артизи. Няма куда на своя телепорт. Fear насочва се там към него. Артизи обаче използва своя ултимат и нанася доста сериозен демидж, докато така отдаваше живота си на великия тролски бог. Е, някой ще се сети ли как се казваше трола в Dota 1? Как беше самото му име? Ясно се! Тига какви са тия неща, които говорите, после ще читат чата и ще се пръсна от смях. Стига, моля ви. Secret побежда впрочем така плачевния си старт. Вече могат да се похвалят с много, много по-добра позиция в самата игра. Пушени са две коли външни. Това ще бъде тяхната трета. Насочат се на там Миджи, обаче едва ли ще успеят да защитат. Тролът просто прави повече демидж. Easy as that.
Зай също можеше да вземе тази кула, но просто не беше достатъчно сигурен в това колко и как ще нанесе демиджа си върху тази кула. Ако бяха нужни два удара, определено щяха да реагира TG да динаят, искаше рискува, но каквото такова. Артизи с Blink Dagger, определено така много сериозно, много сериозно стон стой слага на своя ултимат, а пък и наистина демиджа, който на нас е доста забележителен и ще трябва EG да внимават от блинк ултиматите на Артизи. Все още няма Black King Bar, той имат, EG всякакви похвати, с които да спрат чайнинга на този ултимат, така че разчита на изненадата в общи линии той и на факта, че ще бъдат много заети EG с различни така други таргети, а не него. S4 също се здоби с Elceptor от Divinity. Universe ще бъде следващия, който ще му направи. Да видиме нетворта. Вече време е. 12 700 за Fear. 10 500 за Zai. О, добре, добре. Zai не отстъпва на своите така опоненти. Той беше човека, който беше в най-отчаящо състояние в началото. 0-2 беше, помните, така много добро завръщане от страна на Zai в играта. Определено знае как да играе както напред, така и, и отзад с своя бриз обект. И въпреки, че това звучи много грешно, разбрахте ме какво имам като, като идея. Какво имам в предвид. Ето го и Blacking Bar за Fear. От своя страна пък вече има достатъчно пари, за да си позволи този Elceptor of Divinity. Сумейл с Orchid плюс така възможност за Blacking Bar всеки момент. А Secret в Рошен Бита са готови да се здобият със един живот. S4 седи отстрани. Оу, изпуснат беше Dream Call от страна на Universe тук. Изключително неприятно нещо за EG. Взете Рушана и тези криповете на Чен направиха някаква жива стена. Fear опита се избегне тук. Обаче обръща и нанаси демиджа върху Zai. Zai обръща гръб и се насочва към PPD, който трябва да бъде първи умрял. Zai ще спели, избяга не Куроки, обаче оттам нанаси демиджа на Aoi 2000. Къде е Артизи? Ето го и него. Ще успее ли да вземе той този трон? Не, успя да се телефортира на 50 хил, да кажем. Не можах да видя точно колко много, обаче. Добра работа от страна на трола, много добра работа от страна на Сумил да спасят своя живот. Определено битката не вървеше добре за тях. Заслужава си да погледна байбек статуса, защото ми се стори, че Zai няма как да е на фул хелт, след като беше разцепен толкова лесно. Няма Aegis в никой, така че предполагам, че е бил в Zai той. Просто не успях да видя, докато се случваше целият екшен. Secret обаче започват да се завръщат в играта изключително бързо и това за EG и техните Black King Bar-чета не е особено приятно. Имаме вече и Ancient Grenade. Голем Пъпи се е здобил с своя аганим. Започва за Secret. Оу, ще бъде хванат там Zai. Ще успеят ли не с демидж върху него? Виджи Пъпи ще бъде другата жертва. Имаме Dream Cover, Пъпи и Артизи. Артизи обаче на нас е много сериозен демидж. Вир по средата на екшена. Вкарва с своето Black King Bar, че е много демидж. Обаче Zai просто покосява. Ще успее ли да стигне той Fear? Fear искаше да нанесе демидж върху Артизи, обаче няма как да се случи. Просто Secret стопват и този Teamfight, този път без нито една загуба. Няма байбеци за EG. Това ще бъдат бараки. Secret ще вземат и тази игра. Не мога да повярвам. 14-0 ли, момчета? Ти ако си излезат на 0 от груповата фаза. О, ето го и GG-то. О, боже мое, не мога да повярвам. EG с загуба срещу фаворита на
на тази група. Определено много добро представяне за EG, но Secret просто го отиграх много добре. Просто много добре. G fucking G. И това е, драй зрители, Dota 2 Secret срещу EG, групова фаза на Dota 2 Asia Championship, ден 5 за още игри. Ще видим какво ще стане след малко. Yeah. Така,